И здравейте, приятели на YouTube! Днес ще направя една томбола в EnderGod, която ще бъде изтеглена на 25 сабскрайба. Сега имам 4 и ето я. Значи, един фулсет, плюс един меч, Sharpness 5, Fire 2, един прот 3 сет, с меч Sharpness 3, Unbreaking 2, Knock 1 и един сет, който каската му и бутушите са Pro 2, а нагърдника му и легинса съм Pro 3. 3 лега, 20 голден ябълки, 12 обсидиан и 4 TNT. За да се запишете, трябва да напишете коментарите, запис и ника в играта, например моя. И трябва да се абонирате. Ако искате, лайквате клипа и това беше от мен. Аз бях Смелят БГ. Томболата ще бъде изтеглена на 25 сабскрайба и до скоро.